Работата на хоровия диригент е любовна, мога да я нарека. И ако той не съумее да направи този сърдечен контакт, духовен контакт с хористите, а просто работата няма да е качествена, няма да е толкова прецизна, няма да е толкова отдадена. Аз не можех да дишам, аз не можех да разбера откъде идва този звук, какво е това нещо. Това е един звук от гласове, който те залива и ти не си на тая земя сякаш. Музиката за Ваня е всичко. Тя е изтъкана от нея, тя е едно с музиката, тя прави цялата тая необятност на това изкуство да стига право в душите на публиката. Крилете са ни големи, силни вече и с тях можем да летим колкото и където искаме.